Познато ли ти е това чувство всяка сутрин да си миеш зъбите, ползваш вода за уста и въпреки това усещаш неприятен дъх? Проблемът не е в хигиената, а в начина, по който дишаш. Нека да обясня. Когато дишаш през устата, особено нощем, въздухът изсушава лигавицата. Слюнката, която по принцип защитава устата ти и премахва бактериите, буквално изчезва. А без нея бактериите се размножават за часове. Резултатът? Сутрин се будиш с лош вкус, сухо гърло и дъх, който не може да оправиш дори след миене. Истината е, че можеш да миеш зъбите си колкото искаш, ако дишаш през устата, винаги ще се връща лошия дъх. Аз лично реших този проблем, когато започнах да ползвам лепенките за уста на NoseWay. Те просто държат устата ми затворена и насърчават да дишам през носа. И така устата остава хидратирана. Разликата се усеща още първата сутрин. Свеж дъх, никаква сухота и по-спокоен сън. А сега е идеалният момент и ти да пробваш. Ранния черен петък вече започна на noseway.bg с намаление до 50%. Поръчай още днес и усети ефекта още утре сутрин. Лепенките за уста не се препоръчват за хора с проблеми с движението през носа.